Здравейте, приятели на Interactive Tennis. Включваме се тук от това великолепно място да изтеглиме жребия за финалите в Пловдив и Варна. Моят гост, който ще ми помогне за жребия, е изненада. След малко ще го видите. Но нека първо да ви напомня кои са финалистите. Ето, значи, това е за Пловдив. Атанас Гаджев е водач на първа група, Борис Генков е водач на втора група. Това са другите финалисти: Ангел Стоименов, Марин Нейков, Златан Найденов, Павел Маринов и Венцислав Филев и Венцислав Изевков. Двамата в последния момент се класираха. Както виждате, по двойки ще ги теглиме набързо. Ангел Стоименов и Марин Нейков ще бъдат теглени за съответно позиции 2 в двете групи. Това е за Варна. Мирослав Георгиев, водач като номер 1, е в първа група, и Румен Найденов втора група. В последния турнир, който той спечели, така значително се изкачи в ранглистата и е вече на втора позиция. Това са останалите шестима: Владимир Влайков, миналогодишния шампион и номер 1 на Варна, Иво Филипов, Пламен Димитров, Борислав Илиев, Алкан Емин и Пламен Озунов. До последно и тук борбата беше жестока. Сега ще изтеглиме жребия. Ето моя помощник Радо Владимиров, бившия номер 1 на Interactive Tennis. Кой знае, може и тази година още веднъж да се възкачи на трона. Радо, ще помоля ти да изтеглиш. Почваме с Пловдив. Може да сгънеш Ангел Стоименов и Марин Нейков, да ги сложиш в кутийката. Да я затвориш, да разджуркаш. Хубаво разджуркаме, да няма да кажете тук опа, някой литна. Излетна малко, но това е. Така, теглиме за първа група, съответно втория отива. Ангел Стоименов. Добре, Ангел отива при Атанас Гаджев. И другото име Марин Нейков. Отива при Борис Генков. Сега за третите позиции. Третите позиции са Златан Найденов и Павел Маринов. Златан Найденов, да, и Павел Маринов. Теглим. Златан Найденов отива при Наско Гаджев и Ангел Стоименов в първа група. И другото име е Павел Маринов, отива при Борис Генков и Марин Нейков. И сега теглиме за двамата Венцислав Филев и Венцислав Изевков. Точно така. Очертават се доста интересни двубои. Тази година няма изявен фаворит, който да... Ако миналата година това беше Борис Генков, тази година той натрупа доста загуби от другите, така че за първа група затваряме с Венцислав Изевков. Отива при Наско Гаджев, Ангел Стоименов и Златан Найденов. И при другата група Венцислав Филев. При Борис Генков, Марин Нейков и Павел Маринов. Жестока. И двете групи са, какво да кажа, супер. Давай сега за Варна. За Варна. Първо теглиме Мирослав. Кой ще бъде? Тези двамата са Владимир Влайков и Ивайло Филипов. Филипов, да. Каква хубава кутия намерихме тук. Голяма кутийка. При Миро. Да не се загуби в другия. При Миро е Владимир Влайков. Добре. Иво Филипов. Ето е отдолу. Ето го. Ето ги отдолу. Филипов отива при... Филипов отива при Румен Найденов във втора група. И тук Миро може би е доволен, защото
Няма победа към момента над Иво. А третите са Пламен Димитров и Борислав Илиев. Пламен Димитров и Борко. До последно тръпнаха в... той има дупка тук. Има една дъвчица. Не сме я видяли. И то може ли да я ползваме, докато излезе някъде. Добре. Първа група отива Пламен Димитров. Миро Георгиев, Владимир Влайков, Пламен Димитров. И във втора група Борислав Илиев. При Румен Найденов и Ивайло Филипов. И четвъртите са Алкан Емин и Пламен Озунов. Да видим сега при кой ще отиде един от двамата. Най-вероятно Пламен ще отиде при Миро. Така го виждам аз. Теглим. Алкан Емин отива при Мирослав Георгиев, Владимир Влайков и Пламен Димитров. Супер група. И другия Пламен Озунов отива при Румен Найденов, Ивайло Филипов и Борислав Илиев. Радо, част от момчетата ги познаваш. Кой е фаворит? Значи за пловдивската група повече имам яснота, отколкото варненската. Във варненската познавам само Миро. Другите момчета не ги познавам. И затова във варненската група ще заложа за Миро. За победител. Добре. А в пловдивската група най-вероятно според мен ще е победител. Ще заложа на Марин. Марин е доста симпатичен, доста приятен човек, играе доста добър тенис, има добра защита, атакува и изключително мисли по време на игра. И винаги мога да сменя тактиките спрямо опонентите си. Да. И затова го слагам за фаворит за спечелване на Пловдив. Добре, благодаря ти, Радо. Скоро очаквай пък жребия за националния ни мастърс на MG. Там да видим ти с кой ще се паднеш. Има още малко време да видим. Да. И така, приятели, разделяме се тук от това прекрасно място и ваняне. До година ще имаме задължително тук пак турнири. Нека да обобщим какво се случи. Изтеглихме Пловдив първа група, Атанас Гаджев, Ангел Стоименов, Златан Найдов, Вентислав Изевко. Втора група попаднаха имената на Борис Генков, Марин Нейков, Павел Маринов и Вентислав Филев. За Варна първа група Мирослав Георгиев, Владимир Влайков, Пламен Димитров, Алкан Емин. И втора група Румен Найденов, Ивайло Филипов, Борислав Илиев и Пламен Озунов. Сигурен съм, че ще има страхотни мачове. Има непрекъснато изненади. Фаворитите не са това, което бяха. Вече всеки матч е до последната точка. И така, разделяме се и успех на всички участници. И разбира се, да не забравяме да благодарим на нашите партньори Борн, парилни препарати от Германия и Садспорт, които са официални представители на Биди Баду. Разбира се, домакините, само да спомена, за турнира в Пловдив домакин на срещата ще бъде Max Pro, а във Варна домакин на финалния Мастърс там ще бъде тенис комплекс Велто. Там са на изкуствена трева, докато на Max Pro е на клей. Успех на всички!